Започнахме. Здравейте! Ние сме NC Hard 0351, накратко NC и шамана. И шамана. Да. Ние преди бяхме Асата и Лутейши, но защото ни баннаха, сменихме имената Малко и прекъсваш. сега играем в друг сървър. И Ако ще ни питате за IP, сървъра е частен и е премиум. и така нататък. Да, така че един вид просто повечето няма да можете да играете в него. Така, Сега ще довършим сървайвала да и започнем. нека да започнем. Доста лак. Знам, че е лаги, но Трябва ми по-бърз интернет. не, трябва ни по-бърз компютър. Това на теб ти трябва. Именно. Моя си е бърз. Това е компютър, просто антиприкан. Сега събрахме дърво. Аз левтвам и пак влизам. Защо? Много лаги. Окей. Ще направя за малко на пауза. Така, върнахме се. Имаше малко технически проблем. И започнахме с подземна къща. Аз ще направя крафтинг тейбъл. Трябва да намерим кобалт. Мобове. Не, няма. Но гледаме терена с бинокълът. Така. Добре, няма. Кобал ли ни трябва? Да. Знаеш ли моя идито? Мисля, че беше 3 или нещо от този сорт. Да видим. Това е дърт. Значи е 4. Да. Добре. Имаме ли крафтинг? Да. Донеси я, плиз. Добре. Оунъра носи крафтинг тейбъла. Не мога да я плейсна. Добре, пак ли играеш с Вениш? Май не. Защо не мога да те видя? От една тъмница. Готово. Ето, съм вече бил. си Венишно. Така. Погледне ми е Вениш. Да си направим една кирка. Изчакай ме малко. Лаги ми като за световно. И една лопатка ще е добре. Защо? Защото аз казвам. Така. Извинете за неочакваната пауза. Спешен случай. Не, че е неочаквана, едва ли като го гледат ще им кажа. Но все пак стана ден. Щях да ни убият едни мобове. И ги убият. Сега имаме си пещ. Крафтинг тейбъл. Аз ще крафтна един чест, за да си прибираме нещата. Добра идея. Аз отивам да събирам дърво. Да, не ми достигат дъските. Полища. След това пахи. Не ми достигат дъските. Отивам на лов. Ще ти взема, ела, имам доста. Спокойно отивам и без това на лов за дървесина. За ядене. И за ядене, да. Ами добре, аз ще чакам. И ще се прибера в къщата. Радочка, обаче много лаги. Знам, че лаги на мене. Играта ми заби буквално. Просто невъзможно да се ходи. Ходи се, но едва. Просто като стара баба.
Да. И по-добре. О, фиданка, да я засеем. Какво каза? Нищо. Добре. Ако се загубиш, се телепортирам. Мишки. Ей, телевизор. Ако се загубя, Джоби, телепортейшн. моля. Малко и се назепил. Добре, намерих дървесина. Да я оровем. По-скоро аз да я орува. Нещо изгубихме връзка. Да. Ева, чуваме ли се? Да. Аз да. Ало. Ало. Шамана, Ало. нещо се късваше, сякаш бяхме изгубили връзка. Ние сме си загубили връзка. Май се оправи. Изгубихме връзка, бе. То скайп нещо се прави базична. Мисля, че се оправи. Да, сега се чуваш по-добре. Ти не, все пак. Не показва, че се оправило. Тъй, че. Ето, по-добре се чуваш. Засявам фиданките. Имаме 24 дъски. Енси, Да. да отидеш ли на лов за кравичка или нещо такова? Дай уелпън. Дропнах един меч. Аз отивам. Добре. Аз съм в къщата и крафтвам чест. Да си сетнем хоум. О, да. Нова идея. Готово. Обаче доста ми лаги. Случайно да имаме лък за диспенсър. Какво? Да имаме лък за диспенсър и да си направим хладилник. Не ни трябва лък. Трябва ни само редстоун и кобъл. Ще си направим изпускател, може да наречем дропър. И той действа по същия начин като диспенсъра. Да. Обаче са малко по-различни едно от друго. Да спална ли един ендер кристал, за да ни е по-светло? Да, но животните сякаш са изчезнали. При мен има една крава. Да. Има една крава. Да те телепортирам ли? Да я убиеш. Опа, загубихме връзка. Така, върнахме се. Имаше почивка за обяд и малки технически проблеми. Но сега сме тук. Това е първият улов. И това е много хубаво. Тук що се стъпихме и спахме. Да, имаме си вече и чест. И там ще прибираме, например, дърт. Аз ще запуша входа да не би да ни атакуват мобовете. Добре. И така. Колко кожа имаме? Имаме 2 кожа. Да спомням малко крави, да ги убием, да вземем кожа. Не, ще си чакаме дивите крави. Ние нали все пак сървайваме. Не се сдържах. Лаги. Опа. Взели кожата. Взели кожата. Не, ти. Не. Значи не е пуснала. Добре, имаме стек. 3 стек. Да запушим дупката. Да събираме храна и дърт. И така нататък. Тук. Шамана? Имаш ли клечки? Не, имам малко дъски. Чакай, имал съм клечки. Имаме мобче. Какво? Имам моб на вратата. Да излезем и да го убием. Не благодаря. Няма моб на вратата. И 2 от фиданките са пораснали.
Добре, после ще ги обера. Аз го убивам. Какво правиш? Няма моб. О, видях го. Има и една дива крава. По-добре ела вътре. Изчакай, че има страшно много лак. Добре, взех му родъм флеш и експи. Но има и 1000 моба. Има ли дърт? Помниш, нали? Мобчета! Един за мен, един за теб. Взех експито и родам флеша. Айде напий го, бе. Чакай, че много лаги. Вече съм пред левел. Прибирам дърта и родам флеша. И така. Дисконектвам и пак се конектвам. Защото, знаеш, лак. Да, дано се оправи този път. Че просто ми дойде до гуша от тези лагове. Не. Ниш. Няма команда clear lag. И вече го разбрахме. Плагини не ми трябват. Титли не ми трябват. Аз знам как да махна лага, но трябва да си оправям настройките. Как? Едни работи. Така, чакай сега. Лагман Help. И въобще 1 милион плагина. Enable. Коя страница стигнахме на Help? 7. Оп. Разглеждам до 8. Разглеждам с команди. Ще направя една дървена лара от тези крадвичка. Но нали знаеш, че няма да го използваме? Защо? Просто не е често. Честно се. Не е по-добре не. Вече направих. Да, една кирка, а не. Айде се сменим, ти ще събираш кобала, аз ще кача горе. Ама тъмно ми е, дай факли. На, Дай ги ба. Дай ги ба. Така, 5 факли. Ти пъкаш ли с мен? само толкова имам. Уау. Би ли проверил дали е ден? Ей сега. Ще прекъсна за малко, защото ме заболя едното око. Точно. Така, върнахме се, окото се оправим. Аз ще събера. О, брато, 3 крави, един скелетон и едно пиги. Уау. Скелетона дропна ли лък? Не съм го убил. Къпай, кравички. Айде, уау, ще 3 пигита. Така, обрах дърветата. Уау, порасна ново. В момента имаме доста добри хранителни Материали. продукти.
също и много дървесина. Падна в езерото. Имам 2 фиданки още и 13 не О, преработени. скелетона напада! Намерих малко роден флеш. Убива ли ти се Ендер Дракон? Не, ти добре ли си? Сега. Тъпа се до теб, за да помагам. Не, там е скелетона. Утрепи го, че аз не можах. Де? О, във водата. Умирай! Проклето създание! Убих го! Убих го! И пигито падна в водата. Помощ! Help me! Какво те гони? Нищо! А, ето, изход. Добре, имам 2 бон. Ще го направя на бон мил, който е доста полезен. Както и за боя, така и за порастване на растения. От сега нататък имаме... Така, Имам 7 такова стекчета и 2 порк чопа. аз И имам, на още лов. Това беше много слабо. аз имам само един поркчоп и... Там има сквидс, но няма да се хвърлям, защото няма как да изляза. Да, прав си, аз се хвърлих. Телепортирам се от теб. Може и... О, още една крава, остави я. Аз ще я убия, така че... Ако имахме лък, Теж да, добре. и то доста. Трябваха и стрели. Те лесно се правят. Да. Умря. Брат, приличаш на плашило. Кое? С стрелите? Да. Виж как ми е забил стрелата в частта от стена, дето изглежда като фенс. Да. Аз ще отида да обера малко цветенца за боичка. Добре. Боичката е доста хубав материал. Всъщност ти ги обери. Имената не могат да се ползват в други сървъри или светове, да, но сървъри не. Да събираме семенца. Граса не ми излиза много късмет. Добре. Отивам на лов. Плътно за теб съм. Намерих О, не! Пак ли? бък. Да. Намерих едно чикън и го убих и взех перото и пуйката. Месото. О, намерих овца и крава. О, уби овцата! Чакай. Трябва да убием 6 овце. Да, за 2 легла. Уоу, и дава доста XP. Сега и кравата мри, кравички мри. Оп. Колко кожа имаш? Ти? 1. Супер! Кой ще е първия, който си направи шапката? Не знам, ти. Имам и 2 перца. Сега, или кое ще е по-хубаво? Пушките или шапката си кратна? Не знам. По-добре бутушките, по-икономични. Мобовете ти целят в главата. Така че не знам. Мисля, че по-добре ще е да бъде... Да, и според мен. Въпреки, че не знам какво ще кажеш. Уоу, имаме 11 фиданки. Това си е доста. И 2 Apple. 3 суровни. Що намерих така изоставена Енвил. Взех я естествено. Уоу, изоставена Енвил. Да. В самотен Тя сървър, беше оставила така планета и аз се взех. в самотен сървър, в който в момента играем само двама, но по принцип сме 3. Сигурно е бил третия играч. Сигурно. Той все пак се играе на Creative. Enchant for WoW, виждам лъковете, тем подобните глупости. WoW, засях една фиданка и веднага порасна.
Каква е тази къща? Какво излъчване има? Може би заради стария Енд Кристал. Не знам. Но фиданките доста бързо растат. Дори не сме ги посяли, а вече... О, колко вол имаш? Колко какво? Вълна. О, едно. Вече имаш две. Да, видях. Стой! Ало? Стой, бе! Ти ли ще ми бягаш, бе? Търтала. Мри. Чакай да видим какво имаш в инвентара. Добре, хубави неща, една енвио. Не мога да си я открадна. Не мога и меча да ти взема. Доста дърти. Преди можеше, но след като се развали сървъра и трябваше да го правим наново. Всъщност не се е развалил, просто нов сървър с нови плагини. Опа, намерих едно пиги Опа, това си заслужа. и чикън. 2 чикън. Три пълна имам у мене вече. Уау. Можем да направим едно легло, но по-добре е 2, защото като легнем двамата и моментално става ден. Вече имам 2 сурово пиле, да съм втори левел. Добре, аз съм почти трети. Остава ми само едно XP зранце да хвана и е толкова. Убих още една чикън. И вече имаме 3 пера. 2 стрели, 2 родан флеш. Родан флеша не го ползваме. Дени, имаш ли от тебе пълна? Айде, вече имам пълна и за тебе, за твоето легло. Добре, Енси. Намерих още едно пиги. Да, убиваме и ще се телепортирам. Не, всъщност ще напиша хол. Шамана? Да. Колко вълна имаш? Кажи. Вълната ми е едно. Едно вълна? Да. Добре, аз имам 6. Да направим бед. След малко. Добре. Нека да убия и тази овца. Имам 3 рал биф. Роу биф. Да. О, да, роу биф. И 7 рал пърчок. 3 перца. Едно кожа и така нататък. Няма нужда да обяснявам инвентара ми. Но имам доста дървесина, която ще я направя на дъски. Заплати малко за Wooden Coals. Или както се наричаха charcoal. Колко да запазя? Колкото прецениш. 5 стигат ли? Мисля, че да. Добре, имаме доста дървесина. Стакче и едно от мен. Всъщност това са дъски. И прибирам... Дай ми 6 дъски, моля те. За какво? Тайна. Кажи, честа са. За нещо, което ще ти хареса. Добре. Така. Става вечер. Да прави леглата. Да, предполагам за легла, че бяха дъските. Прав ли съм? Сякаш ми четеш мислите. Ами да, на практика е така. Сложи на мен едно. Да ги направя така като спалня или не ти се занимава? Добре, както и да е, аз слягам това за мен. Изчакай, че пак ми бъгна. Скинът ти изглежда се едно си някой древен грък. Чакай, трябваше да запуша вратата. Аз се запуших, лягай. Добре, браво, помислил си за всичко. Лягай. Супер. Сутрин
да стъпим вратата и да си изпием сутрешното кафе, което е доза, Аз ще опека още ядене. което е доза лудост. Я видим с какво ядене разполагаме. Значи имам още те, поркчопа и... Малко ми лаги, ще спра за малко клипа на пауза. Така, вече планирахме част на свършване и в 3... Ох, леле, който хоства този сървър, просто... Аз го хоствам. Спомня малко за пауза, че ми се чу малко шум, да не е херобли. Тази долна стаичка ще... О, шамана! Ще струм, да. Такова. Пак нещо ми бъгва, бе. Какво толкова става този сървър? Не е от сървъра, аз го хоствам, даже показвам. Така. Home mini, what? Ще има сеструм. Утре и в следващите епизоди може би ще снимаме и с третия човек в сървъра, но малко вероятно. Показвам най-якия чат. То е доста странен всъщност, но пак е най-якият. И ако спамите, може и да ви кикнат. Кик шамана. Спасни. Да опъм се. Чайно да съм лепнал? Не. Много. О. Това. Чакам да умпъдни така. Кик шамана. Спасни. Да, лепнал си. Да се опна. И готово. Влизам отново. Да, видях. Но каза, че си зазвениш, но всъщност не си. Така. Знам. Вениш се пъгна. Да, плагина. Трябва да рестартирам сървъра, но не днес. Може би днес, но не сега. Та слагаме чест в текструма и след 2 минути включваме, защото иначе ще стане много дълъг клипа. А на кой му се гледа толкова дълъг клип? Може би на никой. Така, едното дърво порасна, 2. Дори съм. И време за още дървесина явно. Всъщност, къде ми е дървесината? Или я взем си? Паднала е и ще я взема. Добре. Показва, че си visible. Да, беше фан. Съм бил с Бениш, но не работещ Бениш. Искам да пия още една кол. Да, и аз съм Вениш. По-добре си го махни. Да. Ето защо не съм могъл да събера дървесината. Също... О, страхотно. Ако имаме още 2, кожа ще е перфекшн. Ако всъщност имаме сайт на сървъра и то е ето така. Ще го на чата. Да, знам. Но сървъра, тъй като няма реално IP, трябва да бъде с хамачи. Но не ми се поръчат unlimited слотове, защото трябва да си плащам и въобще е много работа. По-добре да си поръчам. По-добре е да направиш още няколко слота за хамачи. Да, но трябва да се плати. Как така? Не плаща се. Не е ли без пари да направиш нови слотове? Не, много. Всъщност, да, добра идея. Сега... Именно да, след това в сайта пишеш кои слотове са свободни и фул. Не, всъщност имаме... Сега ще покажа на
тези, които ми гледат. Сайта, какво всъщност имам. За повече информация кликнете и давате си двете имена, може и да не ги давате. Имейла задължително и коментар, и ако искате отговаряте на това, submit, и то автоматично се праща на моят имейл. Всъщност имената трябва да се дадат, може да си измислите някой. И имената се пращат на този имейл. Може да питате, например, как да join на кой network. Например. И така, вече са 344 и това беше Survival с Шаман и Ентихар. Довиждане!